Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Илко97 и сега ще ви покажа нашия сървър. Както виждате, не съм се логнал. Логнах се. Ето е нашата къща. С един мой приятел играем. Ето както виждате, тук са почнаки, едно легло, конят отзад в конюшнята. Тук всичко сме привейтнали, защото има много голями крадци. Ето го е дърчестът, който ми е пълен с най-различни тъпоти. Ето ги честовете, пълни с купчета. Каквото искате. Ето виждате риба, тук няма нищо. Тук има неща. Тук е лазурит. Това не е кошчето. В момента ще може да се качим и на втория етаж, където ни е фермата. Ето както виждате всички обираме си фермичката. Сървър е Bodycraft, може да влезете. Много е хубав сървърът. Съжалявам, че така ми лагва, но малко ми е слаб компютъра. Ето и от тук може да идете до фермата, до конюшната, съжалявам, че се обърках. Ето и конюшната, но да не отваряме, защото коня ще излезе. Както виждате, направили сме отновото нещо. Направили сме новото купче, както всички знаете. Ако някой не знае, в другото клипче ще ви го покажа как се прави. Това е нашия шоп, но в момента няма да влизам, защото не е още направен хубаво. Има още да се довършва неща по него. Ето е нашата ферма, която вече всичко почти е пораснало. Виждате какаото, дините, морковите, всичко. Тук е порталът Канада. А тук е Enchanting Table, който пред всички сървъри трябва да имате. Макс левел изчантване 30. Аз в момента не искам да изчантвам, защото чакам да събера макс левел, 24 6 левел. И може би ще сте тук при мен да видите как ще се изчантва нещо. Ето вижте ми героя, железни доспехи. Сега може да ви покажем нашата мина с моят приятел. Ето е мината, която е отворена, но тя не е затворена. Ето е, от тук слизаме, някой е копал друг. Тук слизаме, от тук бързо, тук бавно, от тук по-бързо, както виждате всички. Ето е нашата мина, която е много голяма. В тази мина сме намерили много ресурси, но на много неща някой си е привейт. И си мога към къщите, не мога копваме. Това е гадно. Ето пак ресвам, който не може да се изкопа. Виждате как се връща. Но ми дава XP. Не, нещо съм се заблудил. Ето и тук е привекнато. Ето и вижте, желязото е привекнато даже. Ето. Вижте. Тук да сме копали с моят приятел, за да намерим неща. Ето тук обсидиан намерихме. Тук е пещера, която пак намерихме ние. Но някой друг я беше копал и за това. Тук аз копах, за да мога да намерим нещо интересно, но нищо не намерихме. Но сега в този клип няма да копаме, защото е много безинтересно докато копаме. Може в другия клип да го изрежем и докато копаме да гледате, като намерим само нещо да видите. Ето сега още не мога да стигнем края на тунела. Ето го. Сега ще ви разходя с мапа. Това е шопът на мапа. Много е хубав. Както виждате. Ето го. Добре са го измислили. Мисля, че има втори етаж, но няма.
купчета, няма шоп за сел, това е гадното. Ето тук идите отзад, може да слезете от тук, ако искате. Много желателно, ето го шопът отиваме. Ето сега ще го видим и отвътре, ето го. Това представлява шоп, отдолу има най-лични неща. Ето го, сега излизаме от шопа, виждаме двете голями кули, които го държат, отдалечаваме се от него. Слизаме по този и стигаме до спауна. Ето го спаунът, който е много хубав. Много хора са го правили. Ето го, виждате сега още не ме е заредил. Е много хубав. Ето го, виждате го. Още не е зареди тук, съжалявам, че не може да го видите. Ето го, тук ви спаунва. Тук може да си намерите най-лични неща, например си ходите на някъде москатери по тези листа. Може да правите евенти. Ето така, качите се ето горе и пускате най-лични неща. Пишете само в чата евент спауна, идват много хора. Може да пускате и диаманти, може да пускате всичко. Съжалявам, но малко работа имах. Ето сега виждате, има още един човек, който играе. Ето в сервера сме много хора, но моят приятел го няма. Може да видите всичко, всеки, ето там горе шопът. Може сега ще ви заведа на LARP. На LARP PvP. Ето това е арената на PvP-то. Тя е близо. Ето, отгоре открита. Може да се криете, може да бягате. И общо взето това е сервера. Серверът е хубав. Тук много ми лагва, извинете. Ето пак се върнах в къщата, от която тръгнахме. И това беше от мен. Аз съм Юко977. Гледайте ми и другия клип.